Напълно съм съгласен с господин Плевнелиев с всички тези данни и факти, които изнесе и с неговите заключения. Според нас, ако според мен има едно нещо, което е може и по-специфично за София специално като регион, което важи за по-големите градове в България, което ни различава от останалите страни в Европа, че при нас има едно много сериозно смесване, няма диференциация на отделните райони, т.е. да кажем сити, като в по-големите градове на Запад, където е концентриран бизнеса, финансите, банките, определени ясни жилищни райони, определени ясни райони, където са офисни части, определени ясни райони за индустриална част. И нас тези неща все още, благодарение на това бързо разрастване, благодарение на структурата от преди години, са просто close едно до друго. Можем да видим офис, болница, ТЕЦ, жилищна сграда, магазин в порядъка на 100-200 метра разлика. Относно това къде ние смятаме, че се намира България, ако си представим развитието на Real Estate като една вълнообразна крива, ние смятаме, че по принцип тази вълнообразна крива расте нагоре. Тя не е водоравна, а има растеж в търсенето на жилищните имоти и в цените на жилищни имоти, естествено и в предлагането. Може би към момента ние се намираме все още към върха на една от тези вълни. Не бих казал, че сме тръгнали надолу от върха на тази вълна към някой ден, като някои от страните в Югоизточна Европа. Интересното е, че в България, както каза господин Плевнелиев, има възможност все още за растеж поради ниската база, от която ние тръгваме преди години, поради това, че не можем да кажем, че сме толкова силно, пряко повлияни от кризата в USA, от финансовите проблеми, които застигнаха така сериозна част от Европа, тъй като не сме толкова тясно обвързани с техните финансови институции, може би само една банка, аз не съм абсолютно сигурен, Първа инвестиционна банка притежава някои от тези финансови инструменти, камикадзи или от този род се наричаха финансовите инструменти, притежава такива от USA. Освен това, банките в България са достатъчно големи, достатъчно силни, те притежават достатъчно капитал, за да могат в един момент да си позволят да намалят кредитирането и да вдигнат процента на лихвите, при които отпускат кредити. Можем, ако трябва да се сравняваме с някои от страните в Балтийския регион, можем да кажем, че там има само, не само, но пазара принципно е доминиран от три шведски банки, за които е било или е много лесно да решат да намалят възможността за отпускане на кредити на населението и на фирмите. И оттам се получава една от причините за спада в търсенето и в цените на жилищни имоти. Ние смятаме, че ръста на цените на жилищните имоти няма да се запази за същия темп, какъвто беше в предишните години. И това е така нормално обяснимо, тъй като базата, от която ще тръгнем тази година, или сме тръгнали вече в януари тази година, е доста по-висока от базата, която е била преди 2-3 години. От една страна. От друга страна, действително има много по-сериозно предлагане като количество на пазара, много повече получени разрешения за строеж и много повече получени разрешения за ползване, което действително показва едно сериозно насищане на пазара. Смятаме, че тази област от икономиката Real Estate ще стане все по-софистикирана, все по-професионализирана и по-големите играчи, да го наречем, на този пазар, ще могат да продължат спокойно да работят. По-малки фирми, които нямат достатъчно професионален капацитет, нямат достатъчно финансов капацитет, нямат достатъчно добър тим и хора, които служат в тях, ще отпаднат неминуемо от пазара. Ще си позволя да се съглася с господин Плевнелиев, макар че относно това дали е честно или не е честно цената, която един девелопър, предприемач трябва да плати на собственика на земята, зависи от коя страна на барикадата се намира.
тези хора също, или собственици, или фирми също носят някакъв риск, действително е по-малък от нашия, но те са извършили най-малко работа. Друг е въпросът дали тази висока цена е обоснована. Ако продължа малко предишния въпрос, цената дали е проблем в нашата предприемаческа дейност? Да, тя е сериозна цена, сериозен проблем, но може би по-скоро икономически проблем, въпрос на изчисление на бизнес план, а всички останали проблеми, които и господин Плевнелиев каза, са доста сериозни. Може би първия проблем, да го кажем, това е цената или първият въпрос, който се разисква, но в момента, в който тя не се впасва в плана, в схемата, в идеята, в идеологията, в търсенето на резултат от един проект, просто отпада. Когато вече сме приели цената, независимо дали тя е добре премерена или не добре премерена от фирмата Developer, следващите въпроси са с не по-малка важност. Всички тези, които бяха засегнати. Мисля, че отговорих и на въпроса за цената, дали е висока или ниска, коя е разумна цена. Това, надали някой тук ще може да ни даде еднозначен отговор за цялата наша така, територия на България или за някой определен град, тъй като зависи от локацията, зависи от района, който смятаме да развиваме проекта, зависи от целта на този проект, дали е жилищен, дали е за офиси, дали е за спедиция, за транспортни услуги. Но преди години знаеме добре, че цената се определяше като цена на квадратен метър земя, а в момента тя се определя като цена на квадратен метър от площа, която ние можем да построим на тази земя. Тоест, виждаме едно така сериозно развитие, за жалост, от страна на владелците на земята към хората, които ще развиват и ще правят проектите. Мога да кажа принципно, че цената, която е към момента на пазара, тя би трябвало да е правилната цена. В момента, в който се сключва сделки от двете страни, има предлагане и търсене и има някъде срещане, независимо, че има много ниски предлагания и много високи предлагания, много високо купуване, естествено, правилната цена е пазарната цена.